Здравейте, приятели! Много често ме питате как така съм толкова самоуверена. Ще ви разкрия моята тайна. Много е важно да се чувстваш красива и желана. Затова с един лек грим подчертавам лицето. Вече започвам да се чувствам като себе си, но какво е най-важното за една жена? Погледът. Прикриваме бързо турбичките и се заемаме с очите. Тук на помощ идват и моите приятели от Panacea Cosmetics. С тяхната спирала Magic Wand за обем ще успеем да подчертаем миглите и да отворим погледа. Нанасянето става лесно и бързо, не отнема много време. Сами може да видите разликата. Нанасяме и на другото око и вуаля! Но какво е грим без сочни и плътни устни? Тук залагам на Max Plum червилото на Panacea, с което успешно успявам да постигна обем без болезнени процедури. С интересната си формула то подхранва устните и ги прави по-големи. Дори можеш да излезеш извън очертанията. Изчакваме няколко секунди и ефектът е на лице. Слагаме последни щрихи и сме почти готови в нашата мисия за увереност и сексапил. Пускаме косата и е време за финал. И това е то. Една секси и уверена мадама, готова да пленява и изпепелява мъжките сърца. Чао!